Внимавай какво говориш. Сценарист Винс Пауъл с участието на Бари Еванс. Виден гост. Мистер Браун, вещи за училищния базар. Донесоха ги мои курсисти. Какво е това? Бельона Сикхи от Раджит. Ако се зашият отпред и се стеснят, ще минат за футболни гъщета. Цитатите на Мао. Няма смисъл да питам чия е. Да. Даниел? Макс. Моля? Каза, че не знаел как е попаднал в джоба му. Правдоподобно. Донесете кашона в кабинета ми и ще го заключа с другите вещи. Добре. Впрочем, намерихме. Какво? Не четете ли обявите? Ами, Явно не. Преди 2 седмици обявихме, че се надяваме прочута звезда да открие нашия базар. да. Кого поканихте? Робърт Дугъл. На времето водеше новините. Да. От курса по изкуства ще изработят стикери с неговото име. Buenas noches, señora. Добър вечер, мистер Сервантес. Как е английският ви? Por favor. Твоят английски. Ваш английски, мой испански. Защо ли попитам? Да знам. Къде са другите? Ще дойдат пронто. Аз идва пръв да говори като омбре. С омбре. По-мъжки. Точно. Аз запознал с красива синьорита. Запознах се с красиво момиче. Ей, също като мене. Как е името? Не говоря за себе си. Поправям ти английския. Аз испанец. Хуан. Добре, добре. Ами, аз иска отиде с Рита, тъй е името, на хотел през почивни дни, но тя живее с майка и мисля, че майка няма да я пусне с мен. Какво да правя? Питай майка й. Не искам заминава с майка. Поискай разрешение да заминете. Дали ще каже да? Зависи от намеренията ти. Por favor? Говоря направо. Ще поканиш ли Рита в стаята си? Не, Хубаво. няма моя стая. Нейна стая. Запазих само една. В такъв случай не мога да помогна. Решавай сам. Добре. Извинете, моля, нося ви чай чаша. О, благодаря ли? Аз купих ви шоколадова бисквида. Благодаря, Раджит. За жалост по пътя за насам я изядох. Важно е желанието. На здраве. Странно. Какво има? Чаят има вкус на кафе. Извинете. Да, прилича на кафе. Гати, сега разбрах защо. Какво? Защо? Докато бях в лавка, усетих, че мое кафе има вкус на чай. Няма значение. Седнете всички. Имаме още много работа. Макс, ще изгасиш ли пурата? Да, Сеф. Преди всичко, да обсъдим училищния базар. Чакаме го с нетърпение. Ще го открие ли звезда? Да, Робърт Дугъл. Не съм го чувала. Аз го чувала по телевизията, мистер Джи. Дугъл с Биг Мак и картофките му. Не, това е Макдоналдс. Робърт Дугъл водеше новинарските емисии преди години. Мижева работа. По-добре някой, който води сега, като Анджела Крадлата. Крейдли. Скузи. Аз повече харесва друга. Ани Мини. Ани Мини. Тя чете новини по ITV. Ана Форд. Объркал марката. Митс Кортни трябва покани мен.
Поква? Ти не прочут? Не, но мой приятел прочут по телевизия. Пак разправяш. Не бива ли ти? Не, той е голямата звезда по звезди без грим. Ей, не е Боб маймуната. Не, Уили папагала. не. Онзи кокни. Артър Мълърт? Да, точно. Познаваш го добре? Като брат. На драго сърце открие пазар. Свършено е. Вече имаме мистер Дугал. Любопитен съм какво ще направите да съберете пари. Средствата са за благотворителност, за това искаме да са повече. Да, наша идея печели състояние. Да. И какво сте намислили? С Джамила донесем кантарче. Теглим, взимаме по 5 пени. Много добре. А ти, Али? С Раджит знаем една хубава игра. Ние слага празни кутии върху дърво и само за 5 пени можете да хвърли 3 топки и да ги събори. Ще има ли награди? Да, моля. Кой събори 3 кутии, печели 1 лира. Да не ви тревожа, но ще загубите. О, не, ви в грешка. Никой не бутне 3 кутии. Как така? Ние заковем кутии за дъска. Гениално. Хуан, какво си намислил? Изкарам много пари с Даниел. И как? Ще продаваме целувки. Ще падне голяма забава. Колко струват целувките? 5 пени, 10 и 15. Каква е разликата? Вас покажа. За 5 пени целувка по една страна. За 10 пени по двете страни. За 15 пени. Хуан, стига. Аз купува една за 15. Не искам те целувам. Не ти, а Даниел, тъп испански галош. Не ми говори така, жабар смотан. Седнете и се дръжте прилично. Бива. Отнася се за теб. Макс, какво си намислил? Аз кажа. Сеф иска, аз каза. Двамата кажем. Окей, Имаме велика идея. имаме велика идея. Буркани. Буркани. Буркани? Точно така. Точно така. Заприличваш на ехо, Макс. Защо повтаряш след Джовани? Няма вече Сеф. Първо, имаме буркани. Първо имаме буркани. Да не си посмял. Скози. Слагаме буркани на пот. И хора опитват вкарат 10 пени в буркан. Кога не улучат, прибираме пари. Ако вкарат, Печелят 5 пени. Не можем губим. Хитро, а? много няма що. Таро, Ах, да. намисли ли нещо? Да. Смяно на стоко. Смяно? А, да. Мистер Браун, мис Корт ни зарече да отнесете нещата. А, да, Сид, веднага отивам. Хубаво. Сега се връщам. Отворете на страница 100 и прочетете за просто изречение. Макс, почисти дъската. Дадено, Сеф. Не, какъв ужас. Сигурни ли сте? О, Боже. Да, благодаря, че ме уведомихте. До чуване. Лоши новини? Да, много. Мистер Дугал се разболял от грип. О, леле, оставаме без звезда. Какво ще правим? Кой ще открие базара ни? Момент. Макс, Макс? Гъркът? Той не е прочут. не, но е близък с Артър Мълърт от телевизията. О, да, знам го. Говори като Сидни. Именно. Като няма риба и ракът е риба. Дали Папандрео ще осигури мистер Малау? Мълърт. Малау? Да го попитаме. Добре. Макс, да поговорим. Казах на мис Кортни, че познаваш Артър Мълърт. Нали? Говори по-силно. Макс, колко пъти да повтарям, че пушенето... Оставете, мистер Браун.
Ти познаваш мистер Мълърт? Като дупи и гасти сме. Направи всичко за мен. Дали би открил базара? Ама разбира се. Вероятно е много зает. За мен зареза всичко. Добре, покани го да открие базара ни в събота. Окей, сте му каза. Какво? Да бъде тук в 12. Ще му платим пътните. Благодаря, Макс. Спаси ни. Елате, мистер Браун, на работа. Ей, какво ти има? Май не е много щастлив. Аз никак не щастлив. Гати, мисля, че той жестоко изданял се. Не бива ли ти, Макс? Аз виждал го. Веднъж, Кога? преди 2 години. Седели в един автобус. Здрасти, Гладис. Ей, чули новината? Моля, Хванали са Артър Мълърт. какво е направил? За базара. Ще дойде на базара ни. А, да. Обожавам го. Сега е в червен лъв. Прави кула от монети. О, дали ще ми даде автограф? Да бяха взели някой дед говори свясно. Че какво му е на него? Говори като тебе. Я стига, да не се обиждаме. Той е прост. Какво ще правиш, Макс? С какво? С твой знаменит приятел, кого не познаваш? Нищо. Ей, трябва направи Макс. Няма страстно. Оправя работа. След час отивам в кръцма и звъня на мис Кортни. Казвам, се говорил с мой добър приятел Артър и той много иска открие базар, но за съжаление вече заед. Защо не кажеш истина? Той не знае какво истина значи. Прочетохте ли урока? Да. Приберете учебниците. Али, обстоятелствено изречение. Гати. Кой знае? За домашно ще препишете целият урок за прости изречения. Часът приключи. Ще се видим в събота. Макс, Да, сев. кога ще поканиш Мълърт? Ще му телефонирам от кръцма. Добре. Макс, ползвай телефона на мис Кортни в кабинета й. Не, сев. По-добре звъня от кръцма. Ще уведомиш ли мис Кортни за резултата? Ще останем тук още малко. Окей. Какво ще кажеш, Гладис? Много шиксит. Ще ставаш манекенсит? Пробвах това сако. Мис Кортни рече, че струва петарка. Много разумно. Да, може да го купя сега. Докато дойда, базарът ще свърши. Защо не? Ако не изберем първи, кой друг? Да, ето петарка. Ще ги предам на мис Кортни. Ти ще дойдеш ли, Гладис? О, да. Обожавам Артър Мълърт. Как да пропусна? Леко, Артър. Да не падне преди неделя. Не бе, но тъй. Още една биричка. Да, че скок на долно и място. Какво за теб? Една бирицка. Оки, коки, 2 бири, мис. И една за мен. Абе, нали не цувас? А? Чува каквото иска. 2 малки и голяма. Ей, вземи, обади се на мис Кортни. Окей. Имаш номер на мис Кортни? Имам, що ти е? Да й каза за Артър Мълърт. А, той е ли? Гладис ме обиди, че говоря кат него. Ей, цакай. Сетил се нещо? Я ела. Вземи 2 бирицки, Зовани. Прави с ми една услуга, Цит. Каква? Каква услуга? Получава с лира. Кой да набия? Нищо подобно. Обажда се на мис Кортни, казва се си Артър Мълърт и се си заед в събота. Нали ти щеше да го уреждаш? Нищо не урежда. Той не познава този Артър Мълърт. Пак си се фукал, а? Сте се обадис? За 1 лира убивам човек. Ало? Ало? Мис Кортни?
Максимилиан Папандрео на телефон. Давам ви мистер Артър Мълърт. Алло? Добър вечер, мистер Бълърт. Много мило, че ще откриете базара. Да. Зато и ви звъня. Няма да има хонорар, но ще ви платим разноските. Да речем 50 лири. 50 кинта? На ръка. О, бива? Кога ме искате там? В събота след обед. Бива! Идвам в събота. Айде, чао. Какво правиш? Откачи ли? Дава 50 кинта на ръка, бе. Как не? Дава на Артър Мълърт. Абе, нали мязам на него? Малко грим и готово. И високи токове. Не става, Сид. Няма да мине. Исках да помогна. На здраве. Вдигам гълъбите. Май здравицката затънах. Ти не затънал. Ти удавил се. Дай биричката. Санта Мария. Какво става? Без да се обръщаш, кажи на кого прилича човек на бар. Как да видя, ако не се обърна? Погледни бързо. Представа си нямам. Артър Мълърт. Не прилица. Прилича. Сума хора се хванат. Особено мис Кортни. Ей, може да си прав. Ела. Скузи. Кво? Вас казва ли, че прилича на Артър Мълърт? Арфър кой? Мълърт! Дават го по телевизор. Немам телевизор. Без значение. Вие зает събота след обед? Що? Представите се за Артър Мълърт. Що това? За откриване на базар. Много благороден кауц. Абе, чудя се. Само половин час. И пари получите. Колко? 2,50. 2,50? Готинко, а? 2,50 за нищо работа. Много лаш. Толкова ли взема този Арфър Мълърт? Може малко повече. 3 лири може. Но ти само играеш него. Дължа мога. Мозес! Плицас! Само говори по-просташки. Го каза. Този Артър Мълърт е простак. Дай ли? Да, този човек глупак. Глупак. Защото няма пипе. Че ти светна нещо, Марло. Какво каза? Аз съм Арфър Мълърт. Браво, бе! Живя се в ролята. Лил, Да, Артър. кажи на тия диваци кой съм. Артър Мълърт. Свети равиоли. Той вярно бил Артър Мълърт. Простак съм, а? Той се объркал. Аз обаче нема. Ти си скапан, неграмотен, макаронаджия и... Само защото съм добър, нема да те смачкам кът въшка. Мистер Мълърт, Кво? няма откриете нас базар? Ти не си уред. Виж какво направи с твоя голяма уста. Моя уста? А твоя голяма уста? Ти почна. Виж какво? Тос Артър прав. Ти неграмотен макаронадзия. Чуй, Джудже, ти си мазен грък. Не така ми говори. А ти не ме бутай. Супката!
Вали ли в кабинета, мистер Браун? Не, не. Само го пробвах. Мисля да го купя. Носи нещастие да отваряте чадър в стая. Аз не съм суеверен. Как е? О, чудесно. Вземете ги и ги разлепете. Да. Да тръгваме. Странно. Какво има? Палтото ми е изчезнало. Как изглеждаше? Карирано с кожа на маншетите. И с кожа на яка. Да. Майчице. Какво има? Реших, че всичко е за базара. Какво направихте с палтото ми? Продадох го на Гладис за 5 лири. Моля? Спокойно, ще ви го върна. Сид, къде е Гладис? Отиде си. Ах, къде живее? В източен Лондон, но сега ще да е в кръчмата, сигурно. Свърци ли? Хубаво. И внимавайте другия път. Ето ви бирите. На здраве. Ще взема да си тръгвам. Чао, Лил. До скоро. Чао! Здрасти, Гладис. О, Гладис! Да, мистер Браун. Къде е? Кое е точно? Палтото! Искам си го. На мис Кортни е. Палтото. Продадо го. Така ли? На кого? На Лил, барманката. Извинявай. Какво обичате? Дамско палто. Явно не сте забелязали, че сте в кръчма, а не в бутик. Не е палтото, което Гладис ви продаде. Искам си го. Извратени сме, а? Моля? Чувала съм за мъже като вас, дето носят дамско. Не е мое, а на директорката. Продадох го по погрешка. О, добре, ще го донеса. Благодаря. Здрасти, Сеф. Защо сте тук? Дълга история. Ето го. Благодаря. Ето ви 5 лири. 10. Моля? Купи го за 10. Благодаря. Искате питие, професоре? Благодаря. Мис Кортни чака палтото. Насам, народ, насам! Елате се, премерите! Теглите се! Кантармери, точно! Най-красива жена във Франция, за 5 пени една целувка. За 10 пени две. За 15 пени. Закарай ги на мис Уотсън на базара. Много добро. Побързайте, дано продадете нещо. Здрасти, Сеф. О, Макс, къде е Мълърт? Ами, стана нещо, Сеф. Може той катастрофира. Кажи му, Макси. Какво да ми каже? Имаме и физкултурен салон. Много хубаво. О, мистер Браун. Мистер Браун, преподавателят по английски. Драго ми е. С Макс се познавате. Да, Много мило, че дойдохте. за благородна кауза, а? Не можеш отказан на приятел. Аз ти казал, ние приятели. Да вървим, да открием базара. Мистер Папандрео, палтото ми, ако обичате. На щендера в кабинета ми е. О, не. Сега пък какво? Нищо, идвам веднага.